Добре, продължаваме с заснемането на клипа. Отиваме към Токио. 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 Къде ходиш в Токио? Токио. Токио. Как си Токио? О, днеска не съм спал. Честно. А? Вече кой си да мисля? Да, машини, които сигурно ще трябва да убием. Добре. Kill these bitches. Няма ли опция за звука? Audio settings. А така. Окей. Добре, продължаваме. Значи, със села фащаме. Ох! А така, ще ги изядем, бе. 7:17 е всъщност. Извинете за това, че ви излъгах, но просто... Би трябвало... Трябваше да има клип, но той се... Да кажем, че просто не беше качен. Поради това, че вчера ми преинсталирах компютъра. Тиш! Я? Да. Ох, power up. Това са нещата. Копчета, с които мога да активирам пауъръпите. Изяща тази кутия. Значи те червените са за кръвта ми. Добре. Отвори се. Искам, ако не искам. Ти ли ще ми кажеш кой да правя? Не си баги аркетата да се задушаваш. Удри! Е. Ох. Я хвости. Хайде да се поразгледам, има да намерим нещо. Освен точки. Я вече имам 38, аз съм в началото. Добър съм.
знам сигурно. Не е топло, защото не виждам огън и лава. Скочи, скочи. Идвай ти, на другото. А, така, качи се. А. Дън! Дън! Нещо много ще ми отключи това. Ол червени, точно това ми трябва. Макар че в тази игра едва ли скоро ще умрем. Оле. Опа! Не исках да се взривяваш в мене. Ох, направи двамата. Ох! Е, браво, комбо левел 2. Сега го преобръщам и трак. Браво, не знам кой е тоя пич със синьото, ама е много. Ох. Добре, убихме ги. И трябва това да е енд. Не, все още не. Не, чакай да ни умра точно накрая. Ще е голям сир. Да взема да умра. Точно пред вратата. Да се изтръс. О, тук ще е студено. Взем си едно кшонче. Ще убей това копле с това копле. Айде в земята. А така. Това това става, няма да ставаш. Ей, бра. Вижте за... Две нива, три... Три комбо левела. Смятайте. Големи сме прота. Ола, аз искам да видя това. Значи не. Съм се спайли. И дам земята.